В днешния топ 5 ще открием 5 начина да се оправдаеш, че не можеш да паркираш номер 1. Казваш, че си пожарникар. Спираш, където си поискаш и Да. казваш, че това е професионален дефект, добавяйки язвително, че... Знаеш какво? Аз нямам време да маневрирам, когато става дума за спасяване на човешки животи. Разбираш, че човека отсреща му е станало неудобно, че неговата работа е по-обикновена и не е толкова отговорна, колкото на пожарникари. Ти на Той това и само разчиташ, да. Да, мига такъв. Да, мига, да. Еми, В днешния топ 5 начина да се оправдаеш, че не можеш да паркираш номер 2, преминаваш в атака. казваш: моля, а ти, професоре, знаеш ли какво беше като дойдох? Принципно не би могъл да знаеш. Другите бяха паркирали толкова невъзможно, че аз просто влязох на мястото, където можах. Разбира се, от ключово значение да не си паркирала на Кея с 2 колела отпред козиркат. Отпред парапет. Възможно е. Бутайки един рибар. В днешния топ 5. Който тък му ловил златната рибка. Да. И тък може да каже, че иска нещо хубаво да му се случи. Това му се случило. В днешния топ 5 начина да се оправдаеш, че не можеш да паркираш. Номер 3. Оставаш си телефона на стъклото, като добавяш, че си бригаден генерал от специалните части на българската армия с официално разрешение от правителството за убиване без необходимост да се доказва дали е било необходимо. Стреса и напрежението в ежедневието ти е толкова голям, че малка компенсация е да паркираш където и както си поискаш. Ние всички дълбоко искрено се надяваме някой пак да те вдигне без да обърне внимание на бележката, защото така да се каже, ти после ще отидеш да си потърсиш колата в наказателния паркинг. Ще влезеш спокойно и ще кажеш: добър ден. Но това ще е единственото, което ще кажеш. После ще оставиш оръжията да говорят. Така. И ние сме сигурни, че няма да липсва на света. Тали. Симо, номер 3 беше началото на нов екшън филм. Да, в днешния топ 5 начина да се оправдаеш, че не можеш да паркираш. Номер 4. Ето ти е ситуационна комедия. Какво? Ти си жена. Какво да Значи ми е правиш? смешно. Какво да правиш? Те непрекъснато ти казват, че това е 20 см. Ти си свикнала. Това 20 см. 20 см. Какво? Как 20 см? Кое е 20 см? Казали са ти, че ето този размер. Да, 20 см. Този размер. Този размер е 20 см. В днешния топ 5 откриваме 5 начина да се оправдаеш, че не можеш да паркираш. Номер 5. Правиш го по най-тъпия начин. Гледаш тъпо, влизаш в аудито и докато се махаш от двете места за инвалиди, нали, които и двете си ги взел, защото си паркирал по средата, така казваш леко неглижарски: аре бе, какво ми завиждате, че карам ауди? Какво съм виновен, че съм си купил така хубава папи? Няма ли да ми завиждате готи? В днешния топ 5 начина да се оправдаеш, че не можеш да паркираш. Бой!